Така, с Любака днеска се изкарваме страхотно, както се вижда от клипа. Уважаеми зрители, пътуваме към Сливен. Една разходка до Калояново си направихме. Там имаше хубав фолклорен празник по случай Деня на Съединението и празника на селото. Организиран от кмета на селото, разбира се. И караме си нашите крос-кънтрита по пътя към Сливен и се наслаждаваме на невероятната красота на майката природа. Ето вижте за какво става дума. Кара Любака неговият крос и аз моя спринт, все с български марки. Заложихме днес на тях, на българското, понеже сме българи преди всичко. И така. Изкарваме се невероятно. Да подишаме малко чист въздух, да изгорим малко килокалории, за да сме в форма. Уважаеми зрители, трябва да пазим природата, да си обичаме родината и разбира се обичаме и уважаваме всички заедно. Само така можем повече. Ето вижте невероятната природа. Тук е просто уникално залеза. И така, мога да ви пожелая бъдете здрави и до нови срещи, уважаеми приятели!